студиото ни вече е неотразимата Ирина Флорин, приятелка на Кот. Добре дошла. Благодаря. Ирина, много рядко сутрин като идвам към студиото и всичките колежки ме спират и ми казват: питай къде е извора на младостта, от който пие гостът ти. Абе стига бе, аз съм си млада, не е необходимо. Имам още много време да ми задавате тези въпроси. Ех! Така да. Това трябваше да бъде комплимент, явно не се получи. Изглежда фантастично. Благодаря тогава. Каза ми нещо в гримьоната, сигурно си се пошегувала, защо всъщност нямаш допълнителни ядове. Допълнителни ядове нямам, да, на този етап, но ми се иска и да имам от тези ядове. искаш да разкажа за какво стана въпрос? Ако искаш, само ако ти пожелаеш. Не, да, аз подхвърлих на шега, разбира се, че понеже нямам мъж до себе си, затова ми е толкова спокойно и готино. И цъфтиш. Да. Какво е любовта за теб? Всичко. Така любовта е във всяко нещо, във всеки миг, във всеки поглед, във всяка дума, във всеки жест, в дървото, в слънцето. Как според теб се променя любовта през годините? Говорихме си с нашия продуцент, че вече сме свидетели на много краткотрайни връзки, на много лесно разпадащи се бракове. Каква беше любовта 97-ма, ако въобще си била в пълнолетна възраст? Много по-романтична. Много по-романтична. Според мен любовта в момента е като хапчета, е като вид консумация, като екстази. Тя е нещо, което го получаваш и в един момент просто решаваш да минеш на синьото, ако си бил на розовото. Като бърза инжекция, която замахне? Да, разбира се, аз не съм за тази любов и за тези емоции, но го виждам. Така или иначе, любовта е много, много по друг начин изглежда днес. Преди да видим отказ от последният ти клип, най-новият ти клип «Какво е любов», за теб коя беше голямата любов? Ами малко клиширано ще отговорим на този въпрос. Мисля, че голямата любов ми предстои. Имала съм много вълнуващи моменти в живота си и съм много щастлива. И дори мога да кажа, че ако няма толкова силен емоционален момент във връзката, дори въобще не тръгвам към нея. За мен това е много важно. Просто да ме втриса тази емоция. Да не мога да спя, да не мога да се храня, да ме обсеби като емоция, наистина. Изпявайки, коя твоя песен си била най-влюбена? Да, ето тук мога да кажа. Вятърът спи. Имах някаква... Лицисси! Особено мотива. Вятърът спи, да, това беше една разтърсваща любов и тя беше много... Много разтърсваща и в живота ми. Защо? Да. Ами защото беше белязана с една много голяма раздяла и в същото време нали, бях влюбена ужасно. Ние с продуцента Емо Дилчев знаем историята, обаче няма да я разкажем, защото сме ти приятели, защото сме фичове. Сега да. Е време за какво е любов. Кажи ми защо трябва да страдаме, родени с любов. По пътя забравяме, че сте сме едно, а рани оставяме за цял живот. Защо като нас умират мечтите ни и всеки провал смалява крилата ни, а бяхме дейта и всичките знаехме какво е любов. Кажи ми какво е любов. Кажи ми какво е любов. Сме не ще меди, моля те не лъжи, покажи ми любов. Кажи ми какво е любов. Кажи ми, да. Много хубав текст. Аз много харесвам този текст на Крум Георгиев, който е автор на песента и на част от аранжимента. Мога да кажа тук, че част от аранжимента е направен от Геде Поп, една много млада формация, която се занимава с R&B. И от един норвежец, от който ми предстои следващия сингъл, Мартин Бергсет. Режисьор на видеото е Александър Молов и има страхотни танцори вътре. Забелязала съм, да. И понеже говорим за любов, вероятно се
секс е неразривно свързана тема с любовта. Поредният сексуален скандал от седмицата обвиниха и Марая Кери в сексуален турмоз. Ами да не би да се обвинила тя са. Нейният бивш бодигард казал, тя ни наричаше нацисти, скинари, много лошо се е държала с него и включително така е поискала някакви други услуги, освен бодигардските. Теб може ли някой, да, побила е поношничка, теб може ли някой да те обвини в нещо? Знаеш, не знам. Мисля, че да ме обвини много трудно, но аз също съм преживявала такива сексуални тормози от някакви хора във фейса, постоянно по телефона продължават и още. Дори преди няколко години бяха дали телефона ми в секс-услуги. Защо? Да, това между другото за първ път го казвам, споделила съм го нещо приятели. Но много беше смешно, защото е една вечер късно, нали, аз изцелягам сравнително до 12 и някъде около 1 или 1:30 се звъни телефон и някакъв такъв много особен глас ми зададе няколко въпроса, които ме смразиха и след това намерихме вестника. Да. Ти какво му отговори? Ами не, аз се смутих и му затворих телефона, но след това той продължи да звъни. Следващите дни бях се изключила телефон за един месец. А пращат ли ти неприлични снимки? Ох, това е... Аз мисля, че на всеки път. Да, миналата седмица, да, ми пратиха поредната. Да, това не можеш да го спреш в месенджер или... Да. Особено там. Да, много интересно. Аз трябва да съда сигурно и аз за сексуален турнус. Да. Такива в началото на кариерата има ли сексуални намеци? Не. Не, никога не ми се е случвало това. У нас това. Може би няма да избухне този скандал. Един много личен въпрос. Как си представяш момичето до твоя син? Не знам. Представям си много нежна и много, много обичаща го, защото той е много, много, много добър. Много добър мъж. Последният съвет, който той ти даде? Той от време на време се обръща с такива неща към мен. Съвет и не, но много смешни неща. Много ми имитира той. Имитираш как пееш? Имитира ме, да. Даже някой път, като си седа нещо и се опитвам да правя някакво селфи. И той, стига си правила, вика така джуките. А ти се опитваш на модерния почин. Да, бе, не, опитвам се нещо глупово да правя, разбира се, и тази са. След... Той е свестен човек. Много. Да, да. Много е свестен и не обича да се показва. Ние уважаваме това. Вие си направите няколко селфита по време на рекламите, а след тя големия концерт на 25 ноември е в София. Всички подробности около него. Да, останете с нас. И на коя твоя песен се целуват хората? Ето това ще питам. Знам, но сигурно поне на няколко. Ще ни кажеш след рекламите. Само че... Да. Така, почитателя си е почитател, съжалявам, 10 секунди непрофесионализъм. Една песен, която... Първо да кажем, че това са кадри от твоя голям концерт в НДК. Превъзходен концерт. Точно преди една година, точно 11, на тази дата. 11. Да. Ти нарочно ли избра тази дата с 4 единици? Почти така и се получи, но в момента, в който я реших, осъзнах, че тя има 4 единици. Да. Имаше много твои приятели на концерта. Много, да, много приятели, колеги. Миро, Любо, Дичо, Стенли, Свиленото става. Наистина беше много вълнуващо. Сега пък на представянето на новата песен «Какво е любов» тук в подлеза на НДК в един много хубав нов клуб беше «Звезди от Ахац», когато изпълнихте страхотната версия на Цвят Лила. Да. Някаква пънк-рок версия беше, много такава. Странна беше в началото, като отидох да репетираме с «Звезди». И като чух какви китари забиви, какво ще става тук. Но много така хареса ми.
и на нас, своите почитатели ни хареса. За клубния концерт в София след две съботи на 25-ти. Какво подготвяш? Има ли изненада? Да, ще има изненади, ще има няколко допълнителни песни, някои от старите концертни песни ще махнем, нови ще сложим. Даже в момента разучавам Лудо Младо, една песен, която аз много харесвам на Бояджиев, композитора, който си отиде. Атанас Бояджиев, да. И, аз мислих да те обаче, питам, знаеш ли народна песен? В момента, в който започна да я пея, се разплаквам винаги. И не знам дали ще успея да изпея. Толкова ме вълнува, толкова е силен и текста, и самата музика. Има някаква магия в тая песен. В момента, в който започна да я пея, и вече на третото изречение се задавям от вълнение. Толкова те обичаме ние, твоите почитатели, че ще ти простим дори да спреш да пееш по времето по средата на Лудо Младо. На коя твоя песен си забелязал, че хората най-много се целуват, танцуват и спират и ти слушат? Може би на някой ме вика се целуват, но те се целуват на много, според мен. Аз се целувам на вчерашни цветя. Ти на вчерашни цветя. Да. Танцуват, разбира се, много на пътуване, на цвят лилав, да. на друга. На кажи ми на какво е любов. На коя те слушат? Може би в до кога танцуват много. На коя спират и се слушат текста? В трето лице спомена. Слушат текста, може би, на вчерашни цветя. Тя е много нежна. Много е нежна. Е, сега чуваме. Да мога... Да. На Ако ти си, също една много красива песен на Димо от Пив, която всъщност бяхме на концерти. Тема също фолклорен мотив. Много красива песен. Пожелавам ти успех. Аз ще бъда на първия ред с цветя и ще... Да, и може би на сцената, както преди малко си говорихме. Ми, добре, покани ме. Не можеш да ме пипнеш. По конспект ги знам всичките. Къде ти да подадеш микрофона? Ами да, пак искам да поканя всички да дойдат на 25 ноември в столичния клуб Joy Station от 9:45 вечерта. Добре, там сме.